Добро утро на всички. Вчера не успях да публикувам видеоматериал, че бях доста заед, но ето днес сутринта дойде време да покажем нещата от вчера и да припомним за наличната оферта и да видим какво още е налично и за какво става въпрос. Та, вчера приключих три инструмента, разбира се не и трите в един ден, имам предвид бяха подготвени и имаше един за довършване. Но да започнем с реставрацията. Напоследък доста ви допадат реставрациите и са ви интересни и си ги купувате, което е страхотно и което ви заслужава. Първата идея на реставрациите е, че това са стари инструменти, създадени в миналото, дали заводски, дали някой ги е правил ръчно. Не винаги може да се уточни, но те са хубавото при тях е следното, има как да докажем някакво качество. Като замерим твърдостта и съответно направим констатация, нали, дали това е черна или неръждаема стомана. Но не можем да знаем с абсолютна точна сигурност каква е стоманата, като изключим някои много малки варианти, в които по това какво е било да речем направен един инструмент, може да кажем, че е правен от лемеж, лемеж е с определена стомана в тези години да речем, може да достигнем до някакъв значително верен резултат, но това естествено е само гадаене. Така, конкретно на днешния инструмент, ето това са търче, той е от така тези, които напоследък набавих като инструменти за реставрация. Разбира се, стоманата му е неизвестна като точно значение и номерация, но е черна стомана. Черна стомана с твърдост към момента 59 единици. При конкретния случай държа да отбележа, че то дойде изключително меко. Може би много меко. Най-вероятно, тъй като нещо са правили, ковали са, изправили са, не знам какво. Не са свършили после, може би работата както трябва. Беше изключително меко и беше много на кантар дали изобщо стане нещо от него, защото ако остане изключително меко след завършека на работата, съответно той не става. Но за радост, след термичната обработка, която естествено пак беше малко на гадаене, калил съм го така както калявам 65G. И излезна наистина добре, получи се твърдост 58-59 единици, замерихме я, доказахме и така нататък. Съответно инструмента е читав и става за работата, за която е пригоден. А за каква работа е пригоден? Това е едно сътърче, както виждате, от малкия тип, с гръбнак 3,5 мм. Обща дължина на инструмента 270 мм, с широчина 65 мм. Конкретният инструмент е пригоден, разбира се, за кухнята, като най-вече зарязане, може разбира се да се цепят и кокали, но трябва да бъдем сега с ясната яснота, че е сравнително лек и особено дебели кокали, много трудно ще ги цепи, по-добре да си вземем голям сатър за тази работа, отколкото да се мъчим с този по-малкия. Фул танк е. Ето. Така. Дръжката му е с два нита, изработена от махагон. Конкретният инструмент е наличен и съвсем нормално може да бъде получен от който желае. Както казвам, тук една от хубавите страни на тези инструменти е, че поради факта, че вече има някаква свършена работа върху тях, аз мога да ги дам много по-ефтимо, примерно да ви изработя от А до Я един цял сатър, нов за вас. Нали, съответно, там е по-добре, защото е кастомизирано, нали, правено специално за вас. Но за хората, които не им се дават някакви такива по-сериозни суми и нататък, тези са прекрасен вариант за хубав инструмент, който да върши работа. Така, инструментчето е заточено, готово за работа. Ако някой от вас го харесва като визия и иска да се здобие с него, просто трябва да ми се обади или да ми пише, да му кажа цената и съответно ако пожелая да му го изпратя. Цената е, както казах, много ниска. Идва си с кутия, идва си с камък заточене. Знаете, както стандартно всеки един инструмент. Така. Сега, втория инструмент, който ще ви покажа, вече сме го виждали, само ще напомня за него.
Това е китче на омазана, изработен от неръждаема стомана, разбира се, с 32 см на 90 на 4 мм в гръбнака, може да се ползва в кухнята, може да се ползва в бушкрафта, няма никакво значение. Фултанг дръжка, тигрово дърво, ето го както и в ръката, инструментът се ползва като сатър и като нож едновременно, напоследък много популярен, с твърдост 55 единици. Общо взето, то е стандартно за нас да го произвеждаме, така че ако някой от вас иска се здобие, просто ще му дам стандартната цена. Разбира се, може да го види и в сайта, има го качен там, да си го разгледа съвсем спокойно сам. Към този инструмент може да се добави, разбира се, и ръчно изработена кожена кания. Към всеки инструмент може да се добави, но към този е предвидено да има такава, тъй като много често се носи в гората. Така. Сега. От вчера чудовището, което така го заглавих, което приключих, е един малко по-стар мой модел, но определено не е забравен. Сега, чакай, че то направо е трудно да го вземеш. Ето го и него. Тук е на отвор. Аз им казвам чубански сатъри. Едно време дядо така им казваше. Това са ето тези огромни тежки сатъри, които са изключително тежки и общо дето са направени с цел с един удар да цепят много дебели кокали. Този конкретния специмент е изработен от 65G с размер 400 мм. 120 мм му е дръжката, 5,5-6 мм е в гръбнака с твърдост 59 единици. Както виждате, малко по-специализирана дръжка, дървото е махагон, а ядката е бронз. Конкретният инструмент, между прочим, е поръчан от Америка и ще заминава за там. Сега ви го показвам, след което ще го опаковам, за да го изпращам. Този огромен инструмент наистина е по-скъпичък, няма смисъл да се лъжим дори. При всички положения няма как да бъде на цената, например, на която е този инструмент, нали. Както виждате, големина и всичко е поне двойно, така да се каже. Но ако вие, така, защото това са едни много сериозни инструменти, има така една част хората, които много си падат по тях, искате да се добиете този инструмент, това може да бъде направено, разбира се. Тиглото му е 1 кг, изключително е тежък, но в крайна сметка това е логиката на този тип инструменти, те трябва да бъдат тежки. Ако искате да се здобиете с такъв, знаете. И последно да напомня за офертата, която е още налична в този нож. О, тя като ще към, извинете. С този нож с кания, кожена кания, телешка кожа, черна, ръчно изработена. И ловен нож, ето го и него. Неръждавейка, 32 см, 55 единици твърдост, 4 мм гръбнак, дръжка с клин, както виждате, стабилизирана дървесина. Забравих какво е дървото, но е, както виждате, прекрасна. Просто червено с синьо, страхотно е. Наличен е ножа все още. Има няколко души, които така обмислят закупуването му, но вие можете да ги изпреварите. Конкретния инструмент идва с пълен комплект, чуварски принадлежности, дъска ще ви дам, всичко ще ви дам към него. Ако ви харесва, да си го носите на лов или пък за подарък или за юбилей, няма никакво значение, както прецените. Наличен е и може да се здобиете с него все още. Това е всичко за днес и ви желая лек и прекрасен ден!